Haydi. Oooo. Bu arada şio oyunu diyemedi direkt ona doğru. Tetka sen ne problem. Чупи си интересно. Тук има влак. Ой, влак ли е? Мога ли да проскача влак? Давай, правим. Багажника носи ми МП. Чакай, скачам. Той смина през бариера. Дай го застреляме. Едно, две. Той на... Той е излезна от вътре, човек. ОМГ. ОМГ, така някакви кашоми работи. Тук разбрасяме еко. Айде, парти крибовицата. Време за скамас. Айде. Вали ли бе? Тъй като стани. Тъка да видя дали съм отстрелил колата си. О, колата ми, човек! Някой иска ли да се вози при мене? Да. Човек! Чакай количка. Аз спрънам. Файс, слушай. Какво е това, брат? Гледаш ли, Файс? Бах ти смарта, човек. Огън, и жупел. Ей, това направо можеш на едно място да го въртиш. Да. Сменям от един сърнят на друг, окей? Да, прав си всъщност. Аре, аз тръгвам само да запаля. Това е колата на Макдоналдс. Аз ще е тази кола. Много под нас, това е защото вали много дъждин. Що е кой? А, не сме... Ей, не сме на друг път. Добре. Сега ще пробвам да настигна. Вътре е много просторно. А, виж какви... Чак сега забелязах какви джанти имаш. Хола, хола, Макдоналдс. Готилката шибна ме нещата с инсърджент ня. Кой знае къде ще пратя. Виж човек да пет пъти по-голямо. Има скамазия. Той не може да качи тук бъричата е. Аз съм тол светил като коледна ЛХ. Ама, между другото така колечка като ти намаксиш е много зверска. Това е за кума настъпи с тази кола няма малсит. Като един приятелът, колата му е 90 коня такъв на магистралата на помпа и бучи не умрело. И той вика, а? Няма коня, ама има характер. Всички са равни пред табелата на Файс. Така е. Мали, кой хлъзгав човек? Даже и с тежката пущина се хлъзгам. Мале, мале, дека през гората се тежка. Та количка е звездка. Арио, рери! Едно дър. Айде! Това беше... Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Направо те отнесех, няма ми. Очакваме да го трябва да съм честен. Да, и аз! И аз не очаках да се презвя върху теб. А що не дадеш йоу и не биеме директно надолу? Той само минава покрай нас, братле, и ние почваме да се въртим. Като балерини. С тези толкова мъжка кола. Ой! А, човек! Трифте се инсърдната. Така ли става? Да, за малко да катат на фрегата. Значи да не прелитам от там. Добре, де ще прелите. Айде! Инсърджата му е дърнеш. Да не прелитам от там и прелите. Така някакви мостове. Черни пътища. Аз ме щах да седвам. Файс, не му вярвам. И той е с огромната кола, братле. Нашата нищо няма да седе много стереопор. Той тук да сега няма проблеми. Чупи си интересно фарбор. Чакай, тук има влак. Ой. Ой, влак ли е? Мога ли да проскача влака? No thanks. Аз той се опитах обаче. Can we do it? Давай, правим. Прескочихте влака? Да. Бълбо. Чувай. Какво стана? Прекатали ли сте? Идам да взема. Чакай, излизай, излизай! Дай спейс! Не може! Идвам да ви взема. Спейс, контрол, шифт, дъска и копчета, не знам. Излизай, излизай, медуза! И да го дал тенк са пока. Оцеляхте ли? Да, оцеляхме.
Добре, че винаги има един инсърджент наоколо. Такси! Такси! Това е най-новия Uber, и така. Плувахме малко в реката. Спокана за сеща. Не ви стига, че воли ви, ще трябва да се топнат. Искахме да проскочим влака, ама на засече във въздуха. Вече нямам кола. Сега чакам ви тук. Няма. Идем. Ема как някакви такива прости мисли, като просто карайте до езика. И си като ето мамуници, че ако аз стигнем. Да. Ооо! Тоше, ще не го пощади. Той малко живя между другото. Ги правим, ама не мога да отидем на точка от точка Б. Да, да, да. Откъм има някакво ремарке, мога да го закачим. Това още 1 километър, мисля, че ще се справим. Ме, може, да. Но не е сигурно. Добре, стрелил си сърджата към вас направо, да стане по-бързо. О, ти бебитна, човек, това е дисреспект. Аз му бебитнах един в задницата, тъй. Там. Ние пристигаме, че това станало повярвам. Оооо! Никак че чак дойде да ни посреща. Да нас не дава, че още трябва да стигнем там, май. Да, трябва да влезете в инсърджент. Значи всички трябва да сме в инсърджент, нята. Чак. Трябва да дойдете при мен. Айде, розовата помпа влиза. Пинко розовата помпа. Пинко розовата помпа ли е? Айде. Humane Labs. Фристи раунд е. Готик, няма ли някой тук телевизор на задните сталки да си пуснем нещо? Давай, на другите, тук няма ли някакъв PlayStation от зарад екран, че да изкараш, не знам. Какво шампанско, е това, дед цвети в багажника? Това е 4 км до тия лаборатории. Омага, това е EMP-то ли е дед цвети в багажника? Да. Дали малко на показа, че в багажника носим ой, EMP-то? Ой, чакай, изкачам! Защо слизаш? Излизка. А верно свети нещо, бе, брат. Това би се случило и на мен. Ние сме взели това, бе, тоя в ЦЕРН. Да. Ядрония колайдър. Да. Ионния колайдър се помъкнали. Няма част от него, де, нали? Само да не гърна ние. Някой магнит е така. Штоинг! Ще отваряме черни дупки. Поне с такова му даш газ през на по-едни дня. Е, много ясно. Той е някаква као и няма движи, брат. Пак движи. Охо, Cruising Players плюс 200 арпи. Айде. Аз сега така се струпам. 200 точки, 200 точки. 200 точки там, 200 точки. 60 лева туник на бебето. 200 точки тук, 200 точки там. Там, тарарам. Снете ръ, снете ръ, така. О, найс. Ама не е шофьора. Да, я зацъкна ръ. Добре, е така ще карам, идем. Чак. Шофьора, ако цъкне ръ, ще остане много тежка. Пробвах, не е препоръчително. Видях, че кара малко в банкета, е така. Че гата изглежда на якът вали дъжд, не знам. Да, определено. Да, много яко. Много е красиво. Където е пред деня и вали дъжд, има локви, локвите се виждат супер яко и на отхода. Да, и отражението, човек, да. Право е като реалистично. Яко има леко магла, майко ми. За да без геймер. Да, ми 800 RP за някакъв алард. Аз се пръснах от експириенс, случай. Ние отсреща ли отиваме там, къде цвети това? То камион, брат, че знаеш как поднася дъжда. Да, между другото. Оп! Айде. Всичко под нас на два смарче вървеш съм с пясък. Пясък. Още 3000 км, а не. Един съм. Правим го. Все малко е. Сега, че на EMP-то отзадеш му свърши батерията. Ого, аз още 200 точки. Дай тук през планината направо. Завивам ли? Чакам. Аре, да не завивам от тук само. Ето тук. Що е пробвай тук, а така, ама вели ще успе да издрапа! Дай да бутаме! Ай, ало само да настарям на кантар, че стане лошо. Там да не заклещиш, че е много тъжно. Да, дай си мине по пътя, ние загубим по повече време. Заклещването. Ей, колко елегантно подскочи. Мина над материалата, да. Ей, тук може би, ама давай, карай. Тук да пробваме. Давай. Тук е много странно според. Ой! Его! Оооо! Дай! Бутайте!
Що е, ние тук трябваше май. Ние тук трябваше много нежно май да им влезнем, тук с снайперите трябва да се подготвим. О, аз нямам заглушител. Да, ми се разбежим, гледай се. И аз преди тук на точката. Аз преди. О, то ти няма спиран човек. Не мога спре това нещо, това е инертно, батка. Снайперите. Тежко инертно. И какво трябва да са? Я го чуем. Кипаш ли? Камери. Мосмене. Има изурник. Нема и... Скипам някакви хора. Двама, трима, тук сме в периодната. Трябва... Разбрах ли? Да. Трябва да пашат алармата. Това ще е много трудно. Просто заглушители ще бейте. Добре, се трябва вкараме начин импито вътре. Да, по някакъв странен начин, между другото. Ама трябва да ги разчистим. Ма, аз нямам нищо с заглушител. Ами, ако искаш... Аз имам един снайпер с заглушител. Аз не знам дали имам заглушител. Май без заглушител мога. Дай да скачим и тук горе. Да, вижте, аз където тук се вижда. Знаеш какъв е проблема тук? Че ако убим някой, който е в Vision Range на друг и... Да, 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 също. Да, да, и аз го чух това. Да. Стане лошо. Тук ще трябва много легантно да се случи неща. Тук има един горе, дето гледа. Надолу. Ако искате пък, може да пробваме нещо друго. Всеки се набелязва една цел. И примерно тук както се групичка от четирима. Аз убих един. Ай, усети ме. И ви разбрахме. Да, стана скамазия. Нищо, 2000 лет за провал. Няма проблем. Да, да. Само нам трябва да ходим тук отново. 2000 лет за провал звучи добре. Да. Значи, какво стана сега? Кой от нас ги е алерт нас ли? Да, мисля, че ти. Ти само уби човек. Ти кой изчисти? Он е на входа. На входа. То до него имаше още някакъв. Да, точно, точно. Това значи трябва едновременно, трябва тук да се синхронизираме. Трябва да не видя, трябва да не ги видя. Аз затова... Има някакви отзади, дето може да ги убим и те... Никой не ги гледа тях, разбираш ли? Добре. Примерно, кой има снайпер още тук сега? Аз имам снайпер, ама не е без... Може се заглушител. Искаш ли двамата едновременно да убием тия на входа? Кой ще вземеш ти? Аз виждам един отдясно. Чакай да си кача само. А, на входа аз който е? Аз ще да убира това, да. Най-близки. Добре, аз съм то до кабинката, който е в... От дясно на самата кабинка, където сега пуши. Да, аз го виждам него. Добре. А, друг виждаш ли някъде? Аз не го виждам друг. Тома някъде отзад. Добре, дай да го пръснем и то. Чакай, чай сам се кача. То аз го пръснах или път и алертнах това. Добре, още някъде. Да, да, виждам къде е застъпен то. Къде е другия? Тя ви е като редко застъпва, искам да го намеря. Ела да се качим тук горе. По-добре. Аз съм от друга страна отгоре. Да, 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 видяхте къде си. Виждате ли горе в ляло, какво ни пише? Всичко си обяснява, че можеш да, да убиеш няколко човека с един куршум, обаче не трябва никой да види и да чуе нищо. Да, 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 точно. Кола на къде мърда? А, кола на къде мърда? Insurgent някакъв излиза, дайте да го изчакам, ако искате да излезе, защото не мога го взирим. Да, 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 да го изчакаме. А, кой той е до мене? Файс? Това да, добре. Това съм аз. Ха, това смина през бариерата! Мога да го щогнем, ако искате това с инсърджента. Чакай, чакай, той инсърджент няма ли просто да се тръгне, сега го следете? Това да го стреляме въобще, да се трябва да го убия, май. Не. Дай го застреляме. Едно, две. Той на... Той излезна от вътре, човек! ОМГ! Какво стана? Какво стана? Той излезна от... Аха! Да, той... излезна отвътре. Той отива да провери нашия инсърджент. Да. Тук нещо много забъркам. Да, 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 така ще много забъркам. Да, определено. Файс, имам един, една идея. Да. Идвай горе в дясно с мен. Нямам. Горе в дясно, окей. Заглушител. Значи... Аз това се купих заглушители в самото начало на калашници. Но... Другия вариант е да се сникнем вътре и с ножките да ги колем един по един. О, да, да, да. Тихичко. Не. Трябва... Много... Църни нинджи. Молт. Тай ми се много я мъчихме преди. Ще има звънеца чука. Ма помниш отварям нинджа.
Да, Файс, ела с мене се гледай, аз имам план, планът е супер як. Убиваме всички. Добре, ние какво да правим? Ние ли идем от вас? И вие може да гледате въртата, обаче чакай сега, виж какъв ми е плана. Чай, че не мога да се кача тук. Ето тук, отгоре. Добре, аз се кача от другата страна, да имам другата видимост, ако някой не виждате вие. Да, Файс, виждаш ли ги тия долу до колата? Чакай, не съм се качил. И сега. Добре, той никой не го видя. Тия двамата до колата, един кликнал, един прав. До колата? Чакай, къде е тя? Точно къде да гледам аз. Чакай, че не те виждам къде гледаш. Аха. Аха. Да. Един е кликнал, един е прав. Аз правя. На три стреля. Правя. Едно, две, три. Найс. Така, добре. Да. Обаче имаме проблем и то е, че някъде тук има някой дето още гледа. А тия на входа как ще ги изчистим? Да, ние трябва там да влезнем реално. Дайте да ги оставим влезнем, за последно. Накрая да ги оставим тях. Добре. Сега. Ей, трябва ни най-движен тук човек. Виждам един пичаг, ама не виждам дали се пресича с някой друг. Да го, няма го пръскам тогава, не? А чакай, бе. Он е инсърджента. Значи има снайпер, ма има заглушител. Как мога да разбера дали има заглушител? Ами... Като го посочиш, като го избереш. Да. Чакай. Това пичага не виждам да се пресича. Добре, аз се катере тук нагоре. Давай, може се заглуши. Добре, всичко е наред. Добре, са... Само дето нямам много патрони. Може да купуваш от инвентара винаги. Така да. Има някакъв инсърджент вътре в далечината, обаче... Да, има някакъв пич пред него. Добре. Не гледай, сега не гледах, защото си... О, но! Трябва да убием. Убих това инсърджента, планирах се съжалявам да стрелям. Трябва да го предпазим да не... А готи, убих това да отидеш към инсърджента, всичко е наред споко. Всичко е наред. Добре, аз никой не мога да видя човек. Аз не знам къде мога да видя. Виждам някакъв учен в далечината. Ай, че ще трябва... Ай, падам от планината, момчета! Ой. Перфектно става, когато не знам как се фамирахме. Нотинг, това ти ли си до входа, бе? Не, аз съм тук над тебе, май. В смисъл, преди малко те видях някъде под мен. Готио, аз съм над тебе, ако това питаш. А, готика е отсреща, да. Тук има някакви... Тук е на входа ги няма? Има някакви лампи, не мога да видя нищо от тях. Да влезнем, бе. Да влезнем, защото ти е на входа ги няма. Тук има някакви двама, дет не мога да ги видя. Да, я стършам. А де ти са учени? При мене. Трябва ли ги убиваме тях? Там бе, дава ги червени, се чуя да ги убия ли? Еми, що са червени, ще... давай. Няма ми уст. Трябва ми още някоя. Чакай, аз съм прикрал на тебе. Ето, мене, виждаш ли ги тия двамата? Не. Чакай. Пред инсърджента точно. До стената са, някаква клетка гледат. Някаква клетка, ако гледат, да. Давайте, честете ги тях. Аз не ги виждам. Пред мене са точно. Аха! В тясната стена са падат. Аз ги видях един. Аз от решетките не виждам никога. Ама са, бе. Добре, ако се пробвам... Чакайте... Ай, паднах от планината. Не! Чакай. Спри! Отинг! Точно е така, дясно... Бе, тя падна от качу. Фак! Какво стана? Тук като се качи... Там се виждат с бели такова се. Да, аз виждам. До една тръба, коица. Да, сега. Добре. Аз поемам той, който е по-назад. Той, който е по-назад. Да. Чакай да не са снайпаме. Къде давай? Чакайте, ние сме... гледаме различни. Чакай са. Ти гледаш то, който е по-близко до десния фар на колата. Аз гледам то, дете в дясно. Тоест, да. То, който е по-далече до десния фар. Да рискувам ли да убия и не тука? Дойте в дясно просто. Момчета. Добре, аз стрелям това в ляво, така ли? Да, три. Едно! Един същи ще се на разрева. Добре. Ле, няма такова приготовление. Никич, виждаш ли ме къде съм? Ела. Да, идвам при тебе. Давай, тук са двама. До една тръба. Не дойде някой там. Ние сега с Никича ще ги изчистим те спокойно. Виждаш ли ви къде съм? Търча по тепета табатка. Добре, да влезем тук. Къде са сега? Чакайте, не бързайте. Дайте да изчистим само те. Не казва, че може да тези. Тук виждаш ли ги? Точно направо до една тръба. Направо? Да. Една тръба и къде са това? Ами, между две сгради. А може да чупим лампите само да кажа. Видя ли ги? Не.
Как бе, човек? Виждам тръбата. Да. А, че имаме време, да. То десния. Да, си бирам левия, добре. Добре, 3, 2, 1. Ай! Не го ай, нищо не направихме, човек. Аз го убих. Другия избяга. Ааа! Не пропусна ворвата му, човек. Добре бе, човек, точно на челото му. Нека ще те стреля по-рано и много не се оплаши. Нещо, къде? Пеперони, пеперони. Или пеперони, пеперони стана. Правим го третия път. Правим го отново. А какво стана са? Убихме един и други не го убихме, така ли? Не, нито един не убихме. Аз другия го застрелях. Така ли? 25 търпи. Ама стреля малко по-рано. Не оцели от първия път и он не се оплаши. Избяга. А то твоя дет. А ти не можа да го оцелиш след това. Той тръгнал. Давайте сега го правим. Добре, сега какво правим? Същата тактика. А тия на вратата някой иска ли да ги убиме сега още от самото начало? Айде. Още от сега. Ма къде? А то, някой да се цели в по-близки, на тези да стреляме. Да, айде, аз съм в по-близки. Добре. Две, едно. Готово. Найс. Никой нищо не е. Как му се чупи врата, човек? Припомпахме ги, добре. Дай се откъде те до инсърджента. Тук мога ги убиваме, готик. Те до инсърджента. Чакай, инсърджент, той инсърджент, аз ще снайпам инсърджента, чуйте ли? А добре. Чак то. Той идва колата сега тук. Къде си тия до инсърджента, аз не ги виждам. Аз тия мисля да ги... А, чакай. Инсърджента умря, тия двамата там ще ги убиваме ли? От тук се виждат. Къде? Ма чакай, тия двамата трябва да убим, бе. Да, да, тия... докторите ли? А тук някой да гледа нещо. Излезна ми някъде... Аааа, аз не бях! Кво стана? Не знам, някой ги... Стана с камас. Аз ли бях? Омага. Кво стана? Не знам. Аз убих двама, не разбрах дали аз бях този. Не знам. Аз мислех тия професорите да думвам. Ма така и не ги думах. Но тия професорите си мисля, че може с един патрон да ги убие двамата. Прецизно го пуснеш. Штрек. И готова да сега пак тия на входа да ги изчистим като миналия път. Да, да, да. Добре се получи. Добре. Им чуш, че цял вечер тоя хейст ще правим. Ама няма. Поне ще го направим. Йеп. Много трудна мисика. Добре, аз... Добре, пак в далечината ли да целя? Да. На три. Добре. Едно, две, три. Готово. Сега, в дясно има един на втория етаж, където гледа надолу. Да го убия ли още от сега? И ако прецениш, че не вижда никой. Давай. Сега, виж, инсърджента минава. Мога да застреляме тоя на инсърджента, ето като точно... Гръмна е готова в инсърджента. Ай, тия двамата от ляво деца, тия двамата от ляво деца до другия инсърджент. Един кликнал, един прав. Не ги виждам аз. Кликнал и прав. Лев инсърджент. Давай, аз тоя кликнал я. Не знам, аз гледам тия... Три, две, едно... Не, Никич! Не, пред мене застана. Нищо, убихте го. Двамата учени. Тие двамата учени долу, ама има кола пред... Колата умря. Убихте ли го това в колата? Да. Никич, ела сме. Чакай, чакай. В далечината идва още един. Нашите хора, Никич. Чакай, чакай. Зад колата идва един. Само прецелно се измънеш пред мене един бачак. Ама те няма много малко, бе. Абе, убите учените. Те стане с камазия. Ааа, фак, добре. Пак не го оцелихте. Не сметам. Аз един обиждал, че след това е другият тът. Ние тук си. Да, защото станаха много малко хора, не знам дали ви прави впечатление. Аз съм левия, така ли? Да, ти си левия, аз съм този дете. В главата ли това го цяло? Три, две, едно. Готово. О, този път много елегантно. Найс. Казаха, че може да чупим лампите, не знам колко помагат. Еми сигурно не виждат като ги чупим, не знам. Да ги чупим на лампите. Аз съм в инсърджента, между само да кажа, ще го вкарам. Добре, аз чупам малко лампи. Ако чупам антенелата, да не се пусне някаква аларма сега, че страхме. Чето, че много малко останаха, дайте да махнем лампите, викам аз. Аз съм тук, оп, извинявай. Къде е... Къде има лошо тук, а? Ето тук, точно пред... Точно пред това. Аз виждам поне двама. Един доктор и един... О, шит, някой се върти от тя, внимай. Някой отгоре. Никич? Да. Виждаш ли някъде край
самия бей има някакви хора, дай да ги изчистим. Добре. Таман сме трима в момента. Къде? Значи, мен има двама, един са. Дай да ги видим къде са. Не мога да ги видя къде са, аз се оглеждам. Виждаш той деца върти, виждаш той деца върти, има един деца върти. Напред-назад. Не. И ходи на някъде. Не е близко до нас. Аха, намери го. А, е сега се видя, е сега мръдна някой. Цепим ли го? Къде? Аз не виждам. Бе, ако никой друг не го вижда. Виждат го май. Аз го виждам, аз го видях на минимап само. Защото преди това не ми правиш впечатление на минимап. Виж, точно... Кай да ти го сложа. Добре, някой го изчисти май. Е, то... Чакай малко, чакай малко, аз не мога ли да ме нафляло тогава? Аз ще ме нафляло и ще убия то. Кай да ти сложа такова точки за отбелязване, не исках. Стана. Аре, един последен има някъде. Да. Двама са всъщност, в интересни сме. Точно до точката, аз ги виждам. Вие виждате ли ги? Точно до един камион са. Аз между другото никой не убих, тук не знам отчета, вие направо, вие направите тази мисля. Точно до един камион. Да, точно до един камион са. Не виждам къде. Чакай малко, чакай, отивам да го ръчна от друга страна. Да, аз си мисля, че трябва да влезе. А те са зад сградата. Да, всъщност, долу са. Пред сградата са, да. Обаче през тия мрежи... Чакайте, сега ще го цъфна от някъде. Чакайте, са двама, един до... Двама са, да, внимайте те. Аз съм точно до инсърджента вътре. До нашия инсърджент съм и седя ви чакам. Добре, ние заобикаваме. Аз през централния вход тичам с голф стик. Къде трябва да е това, човек? Ти ще не ги виждаш оттам, бе? Аз не ги виждам. Аз съм точно... Точно пред мене, бе. Аз... Тука смисъл, точно ще ги виждам до сградата са. Ти не знам къде си, човек. Там някак да ги виждам, са зад сградата. Са отдолу. Ага. С това се качи на покрива. И аз идвам отдолу, с една брадвица. Аз съм с стик. Чай сега както така се тичам с този стик, да не вземе да дойде тук някой. Спряко вали дъжд, човек. Точно пред мене. Точно пред мене. Има един... Ако искаш, отсили тоя учение в гърдите, смисъл. Добре, учение. На три. Едно, две, три. Найс! Браво, момчета, браво, бе. Сам не трябва да възгаза и това... Ти ще бихме всички, човек. Чакай, сам трябва да го закарам. Те всъщност не бяха толкова много, ме струваше, че съм много. Само с... Кой е това? Къде сте вие, what? Баря айфончето. Готю хакър с зелени. Кой е това, бе? Някакви неща се случват при мен, аз съм хакър. Някакви пари на барахта. Тук всичко е заключено. Той е сърджент, е заключен на малко. Да. Как не е? Его? Се трябва да го... Вкарай го вътре! Целия! Кай да ти го слуша? Е, не стана. Да си ходим ли? Добре, айде да си ходим. И ние нямаме кола. Беша тръм. Това подкара ли го? Кво е това бушче? Това е за химическото чистене. Айде! Идвайте. Трябва си какво? Извърти вратата да не спада някой. Натка. Натка, ще тръгнеш. Пада химическото чистене. Готви се да се качваш багажника между другото, Файс. Добре. Да, само от там може. Ооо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 
Омага е така, някакви кашони работи. Няма да видиш, като се пусим другото яко в багажа. Това тук разнасяме еком. Мантинелата е жива. Прибавя много се. Разнасяме гащи и не си... Кво, подявайте как... Включих се алармите. Ето няма кое да ги чуе. Да. Не бе, ние си трябва вече. Довидиш, да, не. Чакай да го гасам фаровете. А така. Или да ги ослепя. Още по-съмнително. А така, пусти на дълги. Просто съм какво е реалистично. На дълги бара да му се... Те е тук чингията, виж обаче никой не ни заподозрява, защото... Стана штойнговица. Химическото чистене. Да, да, да. Та че от какво става? Алармата пусната, някаква кола се тръгва. Всичко живо избито. Айде, бронзня. Бронзня? Аз убих двама само, не знам защо ми даде. Не защо да съм бронз, но... Умно, експириенса е найс! Да, да. Са найс от тия хайси се направи. Ние заедно като играем, май получаваме бонус голд или експириенс едно да ти бе. Да, да, да. Ама експириенс е гучи гучи. Охо! Juice Tent. Вижте, сега ще ви покажа само едно нещо по повод тоя хайс.
Чиви ме тобе, момче! Што е? Што е? Штрак! Штрак! Еме, аз викам... Чекай, чекай, ко става тука? Ой! Айде! Чай, че... Абе, дръпни се, гледай го са. Танците са истински. Добре! Фури главата, дай. Къде сме сега? Към дома. Ай. Към дома. А, полицията не гони, what? Не. Чото да има гръм глава. Ми сме вършили някои престъпления. Аз му една глава отворих това. Тук не моля един сок да си поръчаме този дворан. Тук към следващия хайс направо. Да ви господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да направите. Препресайте лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате за тези трима господа. И ви очаквам следващия път. За да довършим този хайст.